Здравейте! Маги представя супа от моркови с лимонов вкус и кашу, а аз съм Сандра и ще я приготвя за вас. Най-напред лукът се нарязва на ситни купчета. За да не люти по време на рязане, е важно да се измие с хладка вода непосредствено след като се обели. Друга тънкост е да се реже с много остър и студен нож, който е поставен за минута във фризера. След като лукът е нарязан на купчета, се задушава в маслото до омекване за около 5 минути в дълбока тенджера с вместимост 3 литра. Към него се прибавят едро нарязаните моркови, литър гореща вода, супена лъжица мед, три супени лъжици лимонов сок и настърганият домат. Щом заври, супата се обогатява на вкус с 2 купчета зеленчуков бульон Маги и ври до омекване на морковите. Пасира се и се оставя да се охлади за 10 минути. Към нея бавно се прибавят 150 мл течна сметана за готвене при непрекъснато бъркане. Накрая се добавя кафена чашка предварително сварено рис и супата се връща на котлона за още няколко минути. Оризът ще направи супата по-плътна и хранителна и не е необходимо да се пасира. Крем-супата от моркови се сервира гореща, поръсена с черен пипер, печени ядки кашу и зелен лук.